Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Иран е във фокуса на вниманието ни днес. Дали да очакваме възстановяване на споразумението за ядрената програма, ще научите след малко. Ще видите и разказ в първо лице за COVID-ситуацията на райския остров Занзибар, който напоследък е много популярен за българските туристи. Но най-напред вижте важните новини от света накратко. Посланика на Италия в Демократична република Конго беше убит при атака на конвой на ООН край град Гома. При нападението е загинал посланик Лука Танасио и карабинер, съобщиха италианските власти. Автомобила с посланика е бил част от мироопазващата мисия на ООН в страната. Според Франс Прес, Атанасио е попаднал под обстрел по време на мисия за установяване на факти в Източно Конго, където действат различни въоръжени групировки. Министрите на външните работи на страните от Евросъюза обсъждат в Брюксел налагането на нови санкции срещу Русия заради ефективната присъда на опозиционера Алексей Навални. Не очаквам някой от колегите да се противопостави на даването на зелена светлина за евентуални санкции, каза външния министър Екатерина Захариева в интервю за Политико в навечерието на срещата. Външните министри от Евросъюза ще разговарят днес за първи път и с новия американски държавен секретар Антони Блинкен, който ще се включи в срещата видеоконферентно от Вашингтон. Разследва се инцидент с товарен самолет Boeing 747-400, след като части от двигателя му паднаха малко след излитане от летището в Маастрихт в събота. Това обявиха от Нидерландския съвет за безопасност. Товарният самолет е разпръснал малки метални части над южния град Мерсен, като е причинил щети и е ранил една жена, съобщи говорителя на летището в Маастрихт. Заради подобен инцидент в небето на Денвър през уикенда от Boeing препоръчаха спиране на всички самолети от модела 777 с двигатели като на пострадалата машина, която беше приземена аварийно. Европейският авиационен регулатор очаква резултати от проверката на реактивния двигател. А сега поглед към Занзибар, Танзания. Островът напоследък се превърна в предпочитана дестинация за много българи. Световната здравна организация обаче призова правителството да започне да публикува данни за броя на заразените с COVID. Последно това се е случило през май, когато в цяла Танзания е имало само 500 случая и 20 починали. От тогава обаче данни няма, до преди няколко дни, когато международните медии съобщиха, че един от най-известните политици в страната, Сейф Шариф Хамад, вице-президент на полуавтономният остров, вероятно е починал от COVID. Според здравни експерти, Танзания подценява епидемията. С лични впечатления оттам, сега на скайп линията ни е нашият колега, режисьорът Николай Василев. Николай, ти си в Занзибар, Танзания, вече 10 дни. Ако се не лъжа, какви мерки срещу COVID се взимат там? Аз съм тук от догора седмица. Единствените мерки, които видях, бяха в летището и оттам нататък почти не видях, не си спомням да съм видял човек с маска, освен чужденец, който беше на един пазар. Така че, определено мога да кажа, че никакви мерки не виждам, за които се взимат рестриктивно за COVID. Това важи ли за хотелите, ресторантите, въобще местата, на които човек може да срещне туристи? Искам да ви кажа, че тук темата за COVID абсолютно не присъства. Дори аз, когато наблюдавам местните хора, които обслужват, нали, в ресторанти, в заведения и в хотели, как се държат, те дори да искат, не биха могли да спазват някаква хигиена, тъй като тук идеята за хигиена почти е минимализирана. Аз дори се ужасявам какво би станало, ако наистина тази епидемия се разрасне тук, тъй като е много трудно в тия условия. Те хората просто нямат съзнание за хигиена, каквото имаме ние. Така че COVID тук по някакъв начин е абстрактно понятие и не виждам никой под някаква форма да се предпазва. Нито тези, които са чужденци и присъстват на почивка, защото тук има много руснаци, освен българи, има унгарци, има румънци. Не съм видял един човек с маска.
Ти изпревари следващия ми въпрос. Какви хора има около тебе? Доколкото разбирам, те са основно от Източна Европа, така ли е? Или има и от Западна? Ами това, което се наблюдава в момента, е основно хора от Източна Европа. Дори местните се оплакаха, че в момента англичани и италианци, които са били така основен турчески поток, са намаляли. Така че има изобилие на руснаци, на румънци, на българи съответно и на унгарци, което за мен беше изненадващо. Ние разполагаме с снимки, които ти публикува в социалните мрежи. Впечатленията ни е от красиво място, но една крайна бедност. Въобще какво вълнува хората в Занзибар? Какви са техните проблеми? Въобще пандемията представлява ли за тях повод за тревога? Вчера имах едно пътуване, което трябваше около 150 км и бях с таксиметров шофьор, с който си поговорихме доста така напоително. И си говорихме за проблема с COVID. Той каза, вие в Европа се страхувате от... За нас това е един грип. Ние тук умираме от грип всяка година и за нас това не представлява нещо по-различно, тъй като ние по принцип живеем със смъртта под формата, нали, която идва с различни болести. Вие се страхувате, защото, нали, смъртта при вас по-трудно и по-рядко идва чрез болести. Такъв тип, като грип по подобни. Така че те въобще не се притесняват от това, което ние с такъв ужас наричаме COVID-19. Въобще нямат съзнание за мащаба и за измерението на болестта. И казват, че за тях това, което наблюдаваме, че най-малкият проблем на местните е COVID. По-скоро те предпочитат да умрат от COVID, отколкото от глад. И затова имаше толкова дълго непризнаване от президента и допреди, нали, няколко дни да почине вайс-президента им, непризнаване на проблема COVID. Но дори сега, когато вече обмислят официално да го признаят, мисля, че няма как да сработят каквито и да било мерки за сигурност тук, от гледна точка на хигиена, на дистанция. Просто тук са самия менталитет на хората е някак, по някакъв начин групов, т.е. те се движат на групи и не виждам как биха могли да имат каквато и да е било дистанция, да изпълнява каквито и да било начини за предпазване с маски. Тук проблема е да си смити ръце още, а не да дали ще ги измиеш един път, два пъти или три пъти. Звучи тревожно всичко това, което казваш. Чували ли са за ваксините в Занзибар? Има ли някакви планове за вакцинация? Въобще хората наясно ли са, че тази възможност съществува на други места? Според мен хората още не гледат... Тук по принцип психологията е такава, че се гледа от днес за утре. Никой не гледа за след една седмица, за след един месец, така че никой не е чувал за ваксини и се съмнявам, че някой би проявил интерес към ваксините. Това е... Последно да те попитам, привръщането обратно, има ли възможност за тест, какъвто се изисква на много европейски летища, пък и при влизане в България? Въобще как е организирано това за туристите като теб? Тъй като аз съм дошъл с организирана група, имаме организиран тест 2 дни преди да се върнем за България. Доколкото разбрах, е имало доста фалшиви тестове, които в Дубай са започнали да ги хващат. И всъщност в момента работи система, мисля, че има 2 места за тестване. Имаме ги оговорени и се надявам да си дойдем читави. Аз ти благодаря, Николай, за нашия разговор. Пази се! Благодаря! Може ли Фейсбук да бъде надежден източник на информация за пандемията? Това се питат експертите, след като стана ясно, че платформата блокира платени публикации за ползата от вакцинирането срещу COVID.
От компанията уточниха, че причината е алгоритъм, свързан с регулацията на политическата реклама. Като недостоверни са обозначени 110 поста, посветени на механизма на вакцинация и пунктовете за имунизиране. От Фейсбук се ангажираха да възстановят съдържанието. Както знаете, действията на световната мрежа могат и да се обжалват, но това отнема време, което може да бъде посветено на борбата с вируса. Иран постигна споразумение с Международната агенция за атомна енергия да продължат инспекциите в ядрените мощности на страната през следващите 3 месеца. Няма да са възможни обаче изненадващи проверки, както до сега. Новината идва на фона на заявеното желание от страна на новата администрация на Съединените щати да започне преговори за завръщане в международното споразумение за ядрената програма на Ислямската република. По темата ще разговаряме сега с анализатора Мохамед Халаф. Здравейте! Какво означават тези новини? Как да тълкуваме това явно заявено желание на Иран да се върне в разговорите с Запада по ядрената програма? Новините оттам преди малко не отговарят на такова желание, защото току-що парламента в Тахран забрани на правителството да изпълнява временното споразумение, както беше наричано, което подписано още тази сутрин, и заплашиха президента Рухани, че ще го дадат на съд, ако ще позволи на международните инспектори да влизат в Иран. Интересно се развиват нещата. Това какво означава за Иран? Има някакъв разнобой между правителството вътре в управляващите ли? Как ще ни го разтълкувате? Политиката на Иран, откакто, нали, се основа Исламската република, те водят нещата до ръба на пропаста и се връщат назад. В момента политиката такава, че от началото на преди около един месец, когато Байден пое управлението в Съединените щати, иранците не спряха да шантажират и да провокират администрацията на САЩ с това, че удариха с ракети, 24 ракети, една военна база в Ербил, в иракския Кюрдистан, един американски войник беше убит и трима ранени, също и други бяха ранени, и всички анализатори казаха, че добре, че тези 24 ракети паднаха на самата база, само 3 от тях, а другите в жилищни райони в столицата на Кюрдистан, иракския Кюрдистан, Ербил. А в същото време, буквално вчера, удариха също една американска база в град Белед в Ирак, близо до Багдад. Тоест, казвате, че Иран говори едно, но прави друго? Не, просто шантажира, показва на президента Байден, че той няма друг изход, освен да се връща в споразумението първо и веднага да вдигне санкциите, които бяха наложени от президента Тръмп. И тук вече дилемата. Проблема, също както вие питахте преди малко, наистина има две групи в управлението в Тахран. Едната група на реформаторите, ако може да ги наричаме така, и другите на консерваторите, които към Аятола Хаменеи. Но така иначе, те имат една цел да принуждават американската администрация да вдигне санкциите, защото те не могат повече да продължават да управляват страната с тези санкции. В същото време обаче ние виждаме в администрацията на Байден също има две групи. Едната група, която заедно с президента Байден, това са центаристите, които считат, че трябва да има да не се бърза с връщането и вдигането на санкциите. Вдигането на санкциите. Тоест да продължи натиска срещу Иран. Да продължи натиска, обаче има друга група, които са на така наричаните
прогресивните леви, това са Камала Харис с Берни Сандърс и други в Конгреса на Съединените щати. Тук сега къде ще отиде това нещо? Според мен няма да има бързо вдигане на санкциите. Може да се връща Съединените щати към атомното споразумение, но при условия да има съгласие на правителството в Тегеран да седне на преговорите заедно не само с Съединените щати, а с факторите от региона. Това значи Саудитска Арабия и Израел. Разбирам, да не забравяме, че все пак ядреното споразумение има за цел да спре Иран да направи атомна бомба. Нещо много тревожно. Ангажирате ли се с прогноза дали Иран ще продължи с това системно нарушаване на въпросното споразумение от 2015 година, заради което всъщност бившия президент Тръмп прекъсна връзка? Вижте, по принцип не може да се вярва на аятолатите. И винаги те ще намерят начин за обикалят споразумението. В същото време оттам идва това, че проблема с Иран не е само за атомното споразумение. Проблема излиза от рамките на споразумението. И между другото, това, което говореше президентът Тръмп, е вярно. Защото Обама направи много лошо споразумение. Той искаше последните му месеци просто да излиза с нещо, което постижение. И направи така, че той не включи основни, фундаментални въпроси в споразумението. Това е програмата за паластичните ракети. Второто нещо, ролята на Иран в подкрепата на международния тероризъм, създаването на транс-шиитски въоръжени групи в региона на Близкия изток, като в Ирак и Ливан, Йемен и така нататък. Тъй, че тук има фундаментални въпроси, които според мен президентът Тръмп и неговата администрация не могат да ги заварят очите очевидно пред тях. Очевидно, те първа ще трябва доста дипломация да се употреби, за да се решава този проблем. Аз ви благодаря за вашия коментар. Казвам ви довиждане с удивителни кадри от Ниагарския водопад. Заради минусовите температури той замръзна. И когато над леда на водопада има слънце, посетителите виждат красива дъга. А в комбинация с красивото синьо небе, наистина картината спира дъха. Аз ви пожелавам хубав ден, да сте здрави, останете с БНТ и с България в 60 минути. Довиждане!